Здравейте! Днес ще ви кажа как да си направите портал към Ада. Към Ада. Ето. Първо ще ни трябва обсидиан. Ето така, настроите ми блокчета или както е на английски. Първото. Ето го обсидиан. Вземате го. И чакайте да направя малко по-хубаво място. Къщата. Ето. Копайте на вътре 2, 3, 4. Попълвате с обсидиан. Ето така. 3, 4. Така. 1, 2, 3, 4. Ето така да ви изкажа. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ето ви го оттам. Ето. Запалвате и ето го портала. Сега да видим това е. И това представлява. Ето го тук има една газ. Това е Ада. Ето така. Това е предишната ми къща, не стана по-лук. И това беше от мен. Ето, пак ще го покажа. 4. Едно, две, три, 4. Това няма нещо. И това беше от мен. До нови срещи. И чао, чао!